по наше разбиране, липсва на първо място изискуемата по договора и съобразно закона за екстрадицията Европейската заповед за арест двойна наказуемост. Освен всичко друго, липсват и предпоставките, по силата на които могат да бъдат предавани български граждани, защото те могат да бъдат предавани само в ограничени хипотези. Ние ясно сме посочили, че според нас тези хипотези не са налице и шансът исканията за екстрадиция да бъдат уважени от българския съд, според нас, е минимален. Тази позиция е изразена съвсем ясно пред американската страна. На 22-23 май в рамките на българското председателство на Съвета на Европейския съюз тук в София ще се проведе среща между Европейски съюз, Съединени американски щати, Европейски съюз, представени от министрите на вътрешните работи и министрите на правосъдието. Очакваме, както ни информира и посланникът на Съединените американски щати, главният прокурор на САЩ, който е и ръководител на Департамента за правосъдие, да бъде тук, така че продължаваме с контактите, консултациите и диалога, така че да не се стигне до изпълнение на договора